тарикат не ставаш, тарикат се раждаш. Няма да завиждате на Емран, колкото и да го копирате, няма шанс да го достигнете. Той е оригиналът, който го мрази само под краката му да лази. Е много силно, най-хубавата бърза кола кара само Емран. Тариката специално само за Емран от Пловдив. Емран патрона, ти си човекът за 100 човека. Който му завижда, хич да не вижда. Емран е много луд, Мерцедеса е АМГ. Е много силно, най-хубавата бърза кола кара само Емран. Тариката специално само за Емран, патрона от Пловдив.